броят на овцете в България катастрофално е намалял. От над 10 милиона в момента сме на около 1 милион и това вече създава много сериозни проблеми за поддържането на съответните популации. В основата на устойчивото овцевъдство стоят кочовете. Те предават генетичния потенциал на поколенията. У нас обаче липсва точна преценка на развъдния потенциал, а това води до ниска млечност и плодовитост и до по-ниски доходи за фермерите. Един новаторски проект залага на технологии, които за пръв път се въвеждат в България. С този проект ние искаме да ускорим преценката по развъдна стойност на кочовете, чрез които ние извършваме подобрителната работа в овцевъдството. Преценката на развъдната стойност е много продължителна. В млечното овцевъдство отива на 3-3,5 години. За целта ние имаме създадена база в град Павликени. В момента отглеждаме над 300 кочлета там. Чрез съответните генетични преценки ние търсим алелите за висока продуктивност. И вече само тези мъжки разплодници, които носят такива алели за висока млечна продуктивност, ние ще ги използваме максимално по-нататък в структурата на породите. Когато разполагаме с точна генетична информация, можем да изграждаме много по-продуктивни поколения с по-висока млечност и плодовитост. А млечността на овцете в България е някъде към 70-80 литра. В Гърция над 150, в Испания над 300 литра, в Израел 400. Или ние с по-малко бройки можем да получаваме доста повече продукция и да подобряваме икономическото състояние на овцевъдството като цяло. И втората голяма цел е ние да изградим структурата на породите. Ние трябва да създадем нуклеусови стада, където да се работи само с преценени кочови и с тях ние да извършваме подобряването в цялото млечно овцевъдство. Така българското овцевъдство прави решителна крачка към стандартите на водещите държави, там където млечността и плодовитостта са основните маркери за успех. Нека приложим технологията и тук.